Фото Арт Студио Домишляров ви дава нова възможност да поднесете приятна изненада на своите близки, любими и приятели. Предлагаме продукти, подходящи за подарък, върху които можем да напечатаме пълноцветни снимки и картинки, изключително по ваш дизайн. Могат да се отпечатат всякакви едноцветни и многоцветни изображения. Штамповането се извършва чрез сублимационен печат върху чаши, пъзели, ключодържатели, подложки за мишки, капаци на телефони, дрехи и други. Не забравяйте, наближават празници – Денят на влюбените 14 февруари или Празникът на любимата 8 март. Елате в Фото Арт Студио Домишляров в ДНА и ще изработим неповторим подарък със снимка.